Здравейте, приятели! Аз съм Айхани Фая и съм тук пред вас с много интересен видеоклип. Някой от вас изобщо знаеш ли, че когато животните се съберат на едно място, това понякога може да има и много лоши последствия. Предполагам, че никой от вас в момента не предполага какво се случва, когато група моржове се съберат на едно място. Аз в това видео, приятели, ще ви обясня и ще ви споделя много интересни факти до какви последствия води масовото събиране на животни. Аз съм Айхани Фая, приятели, и съм сигурен, че този видеоклип много ще ви хареса. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Също, приятели, искам да ви споделя нещо много важно и много ценно. Забелязах от моите анализи в YouTube, че масово хората, които гледат моите видеа до края, забравят да поставят лайк, коментар или да споделят видеоклипа в социалните мрежи. Предполагам, че знаете колко е важно това, приятели, тъй като това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече от платформата, което какво означава, приятели? Още по-интересни видеа от мен в бъдеще специално за вас и още много по-качествен контент. И именно, приятели, за да не ги изпуснете, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар, абониране с камбанка и споделяне в социалните мрежи. И, приятели, искам да споделя с вас също и за моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни факти, много интересни статии, които едва ли сте ги знаели. Вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И нека да спрем до тук, приятели, и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане. Понякога на нашата планета по различни причини има масово струпване на животни на едно място. Те се събират в нереални количества. Истински орди от живи същества се обединяват в супер колония, който няма начало и край, и това често води до различни последствия, за които ще разберете в това видео. Това е северно-източното крайбрежие на Русия. Пред вас е най-масовото събиране на моржове в света. На един бряг има повече от 100 000 индивида, повече от половината им популация в света. В реалния свят те са водени от отчаяние, а не от желание. Естественият дом на моржовете им е леда, но ледът се е оттеглил на север и това е най-близкото място за хранене, където моржовете могат да почиват в продължение на хиляди години. Имало е баланс между образуването и топенето на ледниците. Сега този баланс е разрушен. Сега дебелината на ледената покривка през лятото е за 40% по-малка, отколкото през лятото на 80-та година. Средната температура на въздуха в Арктика се покачва 2 пъти по-бързо от другите региони на нашата планета. До 2040 година арктическият лед ще изчезне напълно. През летните месеци топенето на леда ще има опустошителни последици за тези, които зависят от него. Моржовете и полярните мечки са сред първите тихоокеански животни, които тепърва ще водят тежката битка. Но такива масови събирания на животни води и до последствия. Всеки ден огромен брой моржови умират тук в блъсканицата по пролезите. Единственият начин да се измъкнат от тук е да пресекат легналите тела с риск да ги смажат, който представлява голяма опасност. Някои успяват да избегнат блъсканицата, тъй като се изкачват на високите скали с височина от 80 метра. Това е много трудно изпитание за животно с тегло 1 тон, свикнало с леда. Затова има достатъчно място. Но това място не е предназначено за моржовете, тъй като тук те не са сами. Гладните мечки, които са загубили ледовете под краката си, също са принудени да живеят тук. Но те не бързат да атакуват моржовете, тъй като възрастните моржове могат да ранят мечките, но мечките дори не рискуват. Факт е, че инстинктът на моржовете им помага да избягат във водата. Те усещат миризмата на морето и чуват прибоя му, и самото присъствие на мечката може да ги ужаси. Много от тези, които се катерят по високите скали, вече не се връщат. Те масово падат надолу, опитвайки се да избягат от мечките. Това се случва всеки ден. Най-удивителното е, че дори когато няма мечка наблизо, моржовете пак се хвърлят от скалите. По една проста причина. Понеже са гладни, те инстинктивно се опитват да се върнат в морето, но усещат онези, които са останали долу в отчаяние, без да знаят как да се отпуснат. Стотици моржове падат от високите хълмове, на които и не е трябвало да се качват. Те буквално летят надолу с телата си, но бедствието не приключва тук. Факт е, че докато някои падат по камъните, тези, които са останали на брега, започват да се паникьосват от шума, който издават.
Когато моржовете падат, голям процент от тях умират в блъсканицата, така че падането на един морж може да причини смъртта на няколко моржа. Полярната мечка дори не трябва да се напряга, за да търси. Всичко, което трябва да направят, е да изчакат малко, когато моржовете започнат да се самоунищожават. Това е една от многото реки в Замбия с име Замбези. Всяка година в началото на сухият сезон реката пресъхва почти изцяло и местните жители нямат друг избор за вода наблизо. Реката се превръща в магнит за гости. Милиони червени такачи се стичат по бреговете му. Едно от техните основни нужди е да пият вода и крокодилите са наясно с това. Голяма част от тях не са яли повече от 6 месеца и дори нямат против да хапнат тези малки птици. Сухият сезон изключително тежко се отразява на крокодилите, но те са длъжни да го преодолеят. Тези птици са прелетели стотици километри от тропическите гори на Конго в разгара на сухия сезон, когато пясъчните брегове са оголени поради падането на нивото на водата. Тогава това място се превръща в идеално място за гнезда, недостъпно за хищници. Повече от 6000 птици копаят дупки в мекия пясък с дълбочина до 2 метра, като местата им вътре се свързват. Докато всички птици създават своя дом, се приближават и конкуренти и зли хищници. Но ако слънцето продължава да изгаря тези земи твърде дълго, това причинява опустошителни последствия. Домовете им за секунди се сриват, оставяйки в себе си стотици птици. Южна Африка е преживяла много сухи сезони от хилядолетия насам, но тук нещо е съвсем различно. Рекордните температури и липсата на валежи са довели до една от най-големите суши в Африка, които не са били там от век. Реката пресъхва на няколко места, принуждавайки огромните мъжки хипопотами да напуснат дома си, но те са свикнали да живеят в групи. Сами едва ли биха успели. Следователно, трябва да се научат да живеят заедно, трябва да се тълпят върху останалите, но тук вече няма място. Местният лидер не толерира присъствието на друг мъжки в сухият си басейн и гони неканените гости, но това не помага много като резултат. Хипопотамът трябва да се скупче колкото е възможно повече и постоянно да е на ръба на смъртта. Хипопотамите бързо прегряват без вода, те не могат да оцелеят без нея. Обикновено един мъж контролира територията от около 60 метра. 800 от най-агресивните животни в Африка се скупчват на едно място, тъй като нямат друг избор. Също така и хората изпомпват вода за напояване на животните. Животът им зависи от това. Гледката е много тежка, тъй като и към тези води всеки ден се добавят тонове отпадъци. Хипопотамите водят битката на живота си, а за тези, които нямат място, напускат водите и тръгват към смъртта си. Минахме малко над половината от този видеоклип, приятели. Ако все още не сте го харесали, не сте го коментирали и не сте го споделили в социалните мрежи, то ви съветвам да го направите, тъй като ви очакват още много интересни видеа. Нека да продължим, приятели. Нещата са не по-малко розови за тези риби, попаднали в капан. Това са сомове. Те не знаят какво да правят в тези ситуации. Слънцето не е единственият им враг, тъй като те привличат и орлите, които идват от много километри. Като правило те подкопават и грабват рибите, които се намират на повърхността. На тази суша изобщо не се полагат много усилия. Това е много лесна плячка за тях. Те изобщо не трябва да се напрягат. Второстепенните врагове са щъркелите и чакалите. Тази храна е много полезна и ценна за тях, въпреки че е толкова лесно достъпна. Самата природа на орлите е такава, че им е по-лесно да я отканат, отколкото да я ловуват. Те се опитват да грабнат рибата буквално един от друг, вместо да отидат да ловуват и спокойно да си вземат по бройка. Буквално на рибите им остава няколко дни живот в подобни условия. Единственото, което може да спаси, е ето това. Внезапно наводнение. Изведнъж от нищото поток от вода се появява от далечината. Това е в следствие от обилните дъждове през последните дни, в следствие от което реката отново се е напълнила. Тези риби са нереални късметли. Само няколко часа ги дели от смъртта. Прясно дошлата вода ги съживява отново, а за хипопотамите това е глътка въздух. Остров Рождество в Индийският океан. През последните 4 месеца тези гори са били сухи и прашни, но сега всички тези същества очакват голяма промяна през месец ноември. Започват мусонните дъждове, дългоочаквано облегчение за тези, които са страдали от сушата. Те са все още жизненоважни за специалните обитатели на острова, а това са именно червените раци от остров Рождество.
Те прекарват сухия сезон във влажни легла под листата. Раците дишат през хрилете, които трябва да са влажни. Следователно, само с връщането на дъждовете, тези раци могат да излязат. Въздухът е станал достатъчно влажен и сега те могат да започнат пътуването си до брега. Раците от целият остров се събират тук. Те са десетки милиони, 50 милиона, за да бъдем по-точни. Те са дошли тук, за да освободят своя хайвер, който може да се развива само в океана. Но има един малък проблем. Тези раци не знаят да плуват. Освен това, те се страхуват от водата, но нямат друг избор и трябва да се впуснат в играта на най-високата вълна. Всеки рак има около 100 000 хайвера, така че за няколко нощи трилиони яйца се освобождават в океана. След като са изпълнили задължението си, раците се връщат в гората и 4 седмици по-късно, при следващият прилив, ново поколение раци се появяват от морето и се връщат на нашия плаж. Отделно, безброй милиони пристигат на брега на остров Рождество, превръщайки плажа в изцяло червен цвят. За да живеят, те се нуждаят от влага и дъжд. Те трябва да се доберат до гората, където трябва да прекарат своите следващи месеци. Има толкова много от тях, че през следващите сухи месеци дори не може да повярвате как покриват всичко като червен килим. Докато гледаме как други раци правят нови поколения под водата, веднъж годишно една от подводните ливади на Австралия променя външният си вид през зимата. По време на пълнолуние. Тук пристига цяла армия от раци и паяци. Миналата година те са търсили храна за себе си в по-дълбоките води и сега маршируват през ливадите на морската трева. Стотици хиляди от тях се катерят един върху друг, изграждат цели вериги планини с дължина до стотици метри. Те не търсят приятелите си и не снасят. Втвърдяването на новата черупка ще отнеме много време. Те са беззащитни и следователно са в опасност. Те често не пропускат възможността да се нахвърлят върху своя колега. Ако те не успеят да сменят своята черупка и останат с меката, те се превръщат в лесна плячка. Масовият канибализъм започва да процъфтява тук. Твърдотелните съседи не губят възможността да хапнат, тъй като когато раците отглеждат нови черупки, те се нуждаят от целия протеин, който могат да получат без значение колко ужасен е неговият източник. В тази тълпа е смъртоносно да се менят черупките. Въпреки опасността, тези раци се събират на куп за числено предимство. Факт е, че техният вид има сериозна заплаха и това е най-големият скат в света, който често достига до 4 метра дължина и те са готови да се хранят с раци, които за тях са повече от лесна плячка. Раците се опитват да се събират в групи, но сега са обезпокоени от добитъка. Яйцата им са счупени. Ракът, който току-що е изпуснал черупката си, е твърде слаб, за да издържи цялата тълпа. Най-безопасното място е в центъра и именно това е причината защо най-много раци се събират именно там. Има толкова много раци, че дори най-ненаситният скат няма да успее да ги погълне всичките наведнъж, а останалите раци през следващите няколко дни се скитат в търсене на храна в дълбоките води. Това не е гробище, а победата на стотици хиляди раци. Колко хора от вас знаеха за поведението на мечките, за поведението на моржовете и за другите животни? Предполагам, че много малък процент, приятели. Също искам да ви попитам нещо много важно. Бихте ли искали втора част на това видео, тъй като има още много други животни, които имат подобно поведение? Ако отговорът ви е да и искате втора част на този видеоклип, то долу в коментарите, приятели, споделете вашето мнение. И приятели, ако видеоклипът ви е харесал, както винаги, знаете, един лайк, един коментар и споделяне в социалните мрежи. Това помага както на мен, така и на този видеоклип да се разпространява все повече и повече в интернет и в YouTube. Също, приятели, искам да споделя с вас за моята Viber група. Тук споделям всеки ден много интересни статии, много интересни факти, които едва ли сте ги знаели, и плюс това вие научавате първи за моите нови YouTube видеа. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за тези мои два предходни видеоклипа. Много са интересни, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа от мен. Чао, приятели, и до скоро!